Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов от Flashgate и днес исках да ви... Началото на декември почти, вече си имам, все още си имам муха в студиото. Страхотно. Днес исках да коментирам една тема с вас, която, не знам, просто ми изникна в съзнанието и в началото ще ви стори като много глупа въпрос. А именно, доколко точно трябва да бъдеш подготвен, за да започнеш един бизнес? Що казвам, че ми стори глупа въпрос? Защото като че ли има един много ясен отговор и то е колко се може повече трябва да знаеш за конкретната дейност или сфера, в която искаш да навлезеш и да създадеш бизнес там. Защо тогава правя това видео? Защото искам да представя една различна гледна точка. Гледна точка на човек, който е минал през това. Когато започнах първия си бизнес, който беше свързан с сватбена фотография, това, което се случи, е, че аз нямах никаква подготовка и никакви познания за това в какво се забърквам. И се оказа в последствие, че съм се забъркал в много отговорна дейност, отговорна от много гледни точки. Най-простото, което на всеки може да му хрумне, е, че една сватба е нещо, което не може да се повтори. Като започнем от там, е стигнал до там, че при нас не осъзнавах колко ми е непрофесионално оборудването. Започнах да работя така. Но какво се случи? Това помогна ли ми, че не съм имал тази информация в началото или ми попречи? Аз вярвам, че ми помогна. Защото когато аз започнах заради страстта си да документирам красиви моменти на влюбени хора. Това е, което аз имах в сърцето си, в желанието си и нищо повече. Имах това, което имах като оборудване, и гледах снимките на най-големите професионалисти в света и си казвах, аз искам да стигна това ниво. Аз не знаех те какво оборудване използват, не ме интересуваше, само знаех, че ако един човек може да го направи, друг може да го направи. Така че започнах да работя по въпроса с това, което имах. И след време, когато вече започнах да се запознавам с други колеги и хора, когато те ме питаха, нали, колко печеля или как работя или с какво оборудване работя, се оказа, че аз съм изпреварил много хора, просто защото не съм знал кои са правилните стъпки, а съм действал по интуиция, следвайки тази страст, която съм имал вътре в себе си. Което звучи много глупаво, но в определени случаи смятам, че е много добра стратегия. Най-малкото защото аз, размишлявайки в момента, мисля, че не бих започнал този бизнес, ако знаех всички детайли, свързани с него. Просто трябва да си кажа, това е прекалено голяма отговорност, прекалено много занимавка и прекалено голяма инвестиция, за да мога да бъда един професионален сватбен фотограф. Обаче се оказа, че не е точно така, както всички останали си мислят, защото аз започнах с ефтин фотоапарат, с ефтини обективи и с всяка свършена работа, с всяка заснета сватба, аз събирах пари и си купувах следващия обектив и следващия фотоапарат. И така стигнах за, може би, около 3 години да печеля точно 10 пъти повече, отколкото печелих в началото. Това ме позиционира в надсредното ниво на фотографите, които имат едно десетилетие опит, примерно, или нагоре дори. Което беше много странно, но всичко това се случи само единствено благодарение на факта, че аз нямах представа в какво се забърквам. Сега, ако имах представа, наистина ще ми се стори много страшно. И използвайки този пример, в последствие също чух много по-известни, интелигентни хора, които се занимават точно с това да разнищват с човешкото съзнание, особено ориентирано към бизнеса, и се оказва, че аз съм направил нещо много интелигентно, без дори да знам. Защото това въобще не беше умишлено. Просто така се случи. И на къде бия? Бия на там, че ако ти в момента се опитваш да стартираш бизнес, опитваш се да се подготвиш за този бизнес и бизнесът се състои в нещо, което ти носи страст по принцип. Моят съвет е, не се подготвяй прекалено много. Приготвяй се до там, доколкото да не нарушаваш никакви закони, да знаеш как да си плащаш осигуровките, какви данъци се плащат и да знаеш как да започнеш. Но всичко, което ти трябва на теб е да знаеш как да направиш първата крачка. Тогава направи първата крачка. След това обмисли как да направиш втората и тогава направи втората. Не се опитвай да обмислиш пътя си 10 години напред. Защото колкото по-напред гледаш, толкова по-вероятно е никога да направиш първата крачка. И това е страшно. Замисли се дали думите ми имат логика. В определени случаи съветът ми не би бил правилен. Но в други, определено,
ако ме послушаш, просто ще работиш с повече кеф, ще се наслаждаваш на това, което правиш и ще израстваш много по-бързо от другите, които са професионализирали цялата тази дейност. Каквато и да е тя, ти можеш да се влюбен в която и да е дейност. Няма нещо, което да... Няма дейност, която да кажеш, никой на света не обича да го прави това нещо. За всяко нещо, за всеки влак си има пътници. Така че просто следвай тази страст, която имаш. Е, това прозвуча много мотивационно. Следвай мечтите си. Ама не, истина е. Истина е. Ако ти следваш мечтите си, ти нямаш нужда от 50 книги, които да си прочел и да се съветвал с не знам колко души. Просто следвай това, което наистина те кара да станеш сутрин и това, което не ти позволява да заспиш вечер, а именно тези мисли за това нещо, което от много време се казваш, че трябва да направиш, обаче все има някакво оправдание. Това беше видеото за днес. Искам само да те помоля, ако имаш някой приятел, който вярваш, че има нужда да чуе тези думи или може да научи нещо от това видео, или най-малкото да ми се подиграва за това, че имам муха в началото на декември в офиса, прати му това видео, за да го изгледа. Вярвам, че ще му бъде полезно и ако е така, реално ти ще му помогнеш с това видео. Така че, до нови срещи, приятели, ще се видим в следващото и довиждане. Чао!